лаптоп, а и не мога да си представя как някогашните ученици са живеели без Skype и без Facebook. Но какви са били някогашните ученици, ще разберем от драматизацията по разказа на Судомир, за Бог да прости. Аплодирайте нашите артисти Севдие, Пламен, Алдин, Асен и Масъл и Огнян. Колежки, какво ще каза днешната младежина? Постоянно се бият. Не са ученици, са същински рамовци. Причеш да им кажеш нещо, те започват да обидат, като започват от майката си до прабабата. Онде, колежки, както случайно си ходил в коридора, едно момче се блъска в мене. И е рекло да се извини. А той, колежки, да знае само какво ми каза. Аз знам дали обичам приятелката, те искаш да обичам. Но завиж, че съм добър, сега ще пусна една песен. И само знаеш, колежка, каква песен ми пусна. Пусна ми на Азис, напипай го, какви са те песни. А спомням си, колежки, по наше време, какъв учител строки от Новодесник, Опухина. При него всички бяхме заковани по чиновете. Само някой опъсне, веднага ще се чуе. Абе, страшен беше този Обесников. Знам го, добре аз. Сам като отвори вратата, всичко замръзва. А той се спре, поглежда на точилата си. Целият клас като пакет, кога хипнотизира. Пристъпи след това към дежурния, завъртима една песница вместо поздрав. И то така, че затрепера направо, откачаха всички. След това пристъпи към масата, удари дневника така силно, че затрепера всички стъкла и е проветки в стаята. А той се спре, глежда, изважда учителския бележник. Гледа и разлиства, гледа и разлиства. Всички спрели дъх, не смеят да гъкнат, така му ли да се изкашлят? Много добре, браво. Влезе на урок Галфон номер 23. Кой е номер 23? Ставай, нямам цял ден. Скорбява! Си пи малко вода да видим какво ще стане. Ей, какво ще стане? И качамак няма да стане, разбрали бе, Галфон, качамак, марш, марш на място, единица. Такава е моята педагогика, ясно ли ви, а? Четворки ли искате, а? Три, две, едно, тройка, двойка, единица. Толкова. Аз петица пиша само на себе си, шия само на Господа, толкова. Който не е доволен, да върви в друга гимназия. Ехе, Тумешка, спомням си. Учителят Ачо Татев Кутрудо. Е, златен човек беше, при него нито двойки, нито отсъствие. Демокрация голяма беше. Е, помня го. И то много добре. Ако се за качалки, за дрехи ни караше да правим. А ако някой не искаше да работи това, да прави, можеше свободно да си дялка нещо с нощите. Например, му клечки за зъби. Може, спокойно. А той се стоеше просто е така. А трети, като вземат на баба си хурка стържат. Четвърти, просто на просто стъклен пълнух на другаря си усоп стържаха. А тази си стоеше в скрота в стаечката си и четеше романа граф Монте Кристо. Уау! И което беше най-важното и най-хубавото, че в края на срока не искаше да му се представят изработените предмети, като ги зареди 6-6-5, 6-6-5. Златен човек е алмаз. Да го разцелуваш в профил във вас. А спомням си, колежки, по края на втори срок, когато го извикаха при директора. Е, не съм пък чак толкова стара, че да не помня. Ето, виж какво стана тогава. Търсили сте, може ли да попитам защо? Да,
Гледах във времето случайно. Просто къде? Какво да видим? Отекнах, натъкнах се на този предмет и видях случай поставям няколко ученика в престолна оценка. Искам да ето да. О, да, разбира се, господин директор, на вашите услуги. Как би ви отказал? Тук на ученика Гарко описали пет за втория слот, а той пирите ли е изключен още преди изтичането на първия слот? А, да, да, спомням се, господин директор. Ама, то детето идваше и работеше, да изработи доста предмети, па мисля, че и за третия даже може да се напише оценка. Така си. Ама вие също сте направили с ученика Кирчо. Той по възстава на медицинско свидетелство и по решение на учителския съвет е освободен по вашия предмет, защото не са три пръста с тясната му ръка. Да, така е, господин директоре. Липсват, прав сте. Но той идва и работи с дясната, с лявата ръка, пардон. И реже, кове. Какво ли не прави? Същински дявол е. Господин татър, накарам, че и това е така. Макар че не биваше да му поставите оценка, но вие същото направихте и с Емил, който почина от тифус още преди Коледа. А, да, спомням се, господин директоре. Отново се спомням и отново вие сте прав. Но то детето, нали, почина и нямаше как. Нещо добро исках да му направя. Не бях направил нищо за него и вместо свещите ни цвете на дроба му да сложим една шестица в дневника. Разберете ме, господин директоре, не бях направил нищо за него. Страшни са. Браво! Кой откъде ще изкочи? Као ни баш къде? На сърце ми леши. Вие сте за кални бани.